Здравейте, здравейте, скъпи приятели! Вие сте отново с мене Юри и нашата информационна рубрика Време напред. И така, скъпи приятели, малко преди да започна днескашното предаване, ще го кажем така, Дупенцето падна, така се каже, укреп район. Дупенцето беше освидетелствано, че е паднало. А след малко ще влезем съответно на картата. За тези от вас, които са част от моя канал, знаете, че ние използваме имената на укрепленията, така както са си ги кръстили момчетата от фронтовата линия и се шегуваме. По-старите зрители знаят, нали, от първата бригада, наборниците от първата бригада, знаят кой е кълвача, кой е легатора, кой е тюилетната, кой е дупенцето и така нататък. Познават ги тези райони. Обяснявали сме защо така си кръстили момчетата от фронтовата линия и за това така днеска ще го кажем. Иначе, интересното е, че наистина руснаците поопляскаха отново украинските формирования. Курска област се оказа, че е изключително ползотворна за руската армия, което е довело до 22% покачване на умиротворяване в процеса на извършването на специалната военна операция. Тоест, за какво става въпрос? Става въпрос, че умиротворените войници от началото на годината до Курската авантюра и умиротворените войници от Курската авантюра до този момент, в момента войниците са увеличени с 36% повече умиротворени. Като 22% от тези повече идват вследствие на Курската авантюра. Тоест, ако имаше Курска авантюра, ако е нямаше Курската авантюра, умиротворителният процес щеше да бъде само с 14% по-голям. Което още веднъж идва да покаже теорията ми, че най-хубавото нещо, което може да направи Зеленски, това е да прати тези войници в Курска област, които очевадно закъсаха вътре в блатата. Другата интересна новина, днеска немският канцлер даде хлабина, изключително, аз още когато стана там с тауристи и казаха с ония разговор, вече бях сигурен, че Шолц започва да играе своята си игра. Но това ще го говорим малко по-късно. Иначе, днеска, скъпи приятели, тези от вас, които са по-дълго с мене, които са част от Телеграм канала ми, които са част от целият този проект, знаете много добре кой е Борислав Фардев. Днеска ще ви направя свидетели в YouTube на един клип, който Борислав изпрати. И аз наистина решавам да започна първо с този клип, тъй като за мен темата е много очевадна и много смислена. Е така, пускам видеоклипа, само момент да взема, да го спра, тъй като няма звук видеоклипа, имам аз. Ще го пусна и звука, аз ще се опитвам да мълча. И така, пускаме звука и гледаме внимателно. Ужас, истински ужас, а ги 3 литра тракът, дизел, как ще се минава преглед, наистина. Ужас, ужас, 3 литра. Ужас, как казвам. Не дими много. Борислав, ще минава годишен технически преглед. Лекичко дими. В Москва, 3000 кубика и дизел. Като си помисля, как минават в Русия преглед? Ами, минава се един път, не в годината, а един път като... Обяснява правилата в Русия за годишните прегледи. Един път, не както в България, един път в годината, а един път, когато купуваш... Тези от вас, които не знаят, аз така... струва цялото това удоволствие 15 евро. И данъци тук, като се замисля, че трябва да плащаме тези 3 литра дизелче, България, мисля, че е някъде около 700 и... т.е. не, към 350 лева трябва да е, или 400, 350 лева да го кажем. А тук е 7777 рубли, т.е. 77 евро, 150 лева го кажете, грубо казвам. Ай, 160, 150, ако трябва да сме точни, ай, че може и по-малко. Зависи от какъв е курса. И сега ми кажете, защо трябва да минават, т.е. тук също минаваха всяка година преглед. Обаче хората седнаха, сметнаха, казаха, че
няма смисъл така да се взимат парите на бедните хорица, защото тук са много бедни, нали, знаете, тук всичко трябва да е много евтино. Трябва бензинчето да ти е евтино, трябва дизелчето да ти е евтино, няма да минаваш прегледи, икономисваш, няма евро 4, евро 5, ти не знам какви други глупости, да сменяш катализатори. Ето, само да кажа, че тук ще чуете, че споменава и мене. Лева мисля, че ми каза, или 500 нещо от това рода. Никакви катализаторчета, чешеш както си му реда. Е, това е от мен за сега. Хубав, лек ден. И така, скъпи приятели, за какво става въпрос? Проблема беше, че аз споделих с Борислав моите перипети за минаване на годишен технически преглед. Малко извън темата, само ще завърна, за да обясня някои елементарни неща, за да се ориентирате. И така, за какво става въпрос? Годишен технически преглед на бензиновите автомобили. Знаете, в момента в България това е голяма драма, не могат да покрият еконормите и така нататък. Карат хората да си сменят гърнетата, Аз, тъй като имам една бащина фиеста, така да се каже, трябваше да мина прегледа. И възмущението ми на мен лично дойде от това, че аз отидох и като един българин не прибягнах към, като един необикновен българин, тъй като обикновеният българин нещо, ако мога да направя по въпроса. Аз съм от хората, тъй като така да се нарече бащината фиеста ми е много скъпичка, има много голяма тежест като автомобил, реших наистина да си го поддържам така както трябва и съм си казал, че ще го поддържам така както трябва. Затова и реших да си му смена катализатора така както трябва да се направи. Колата я направих така както си трябва, съответно минах с абсолютно перфектни нулеви вредни емисии, дори по-ниски, отколкото са зададени в програмата за минаване на вредните емисии на моята кола. На контролния пункт наистина казаха перфектно направено, благодарим много, таредъра, това нова. И заминах, си заминах. Сега, първо, едно, че българският законодател е предвидил, не е предвидил изрично в закона да ви даде, първо говориха за един месец, след това притискат хората и процедурата трябваше да бъде до 2 седмици. Тоест, виждате, българският законодател, обратно на това, което казва Борислав, в Русия са изчислили, че бедните хора, бля-бля-бля, няма смисъл да ги изнудват. В България правят точно обратното. В България, вместо да ти остават един месец ти да си поправиш колата, на теб да притискат за 2 седмици. Второто, което е техническия преглед, след като го миниш, трябва да платиш още една сума, която да е за, хайде да не е допълнителен технически преглед, а до приключване на техническият преглед. Тоест един път плащаш цялата сума и един път плащаш допълнителна сума, което в случая моята кола ми костваше техническия преглед тази година с гърне, с всичко около 550 лева. Сега, по принцип, мен ме дразни това поведение в България, че, забележете това, което ще го кажа, тъй като знам, че ме гледате най-различни, от най-различната политически аспект, които са опозиционери. Скъпи сънародници, които си мислите, че вие гласувате за някакви партии, които мислите за вас. Не, вие не гласувате. Защото аз лично, откакто се познавам, няма закон, който в България да е приет в полза на обикновения човек. И до закона с това чудо технически преглед го доказва. Първо, ако наистина този закон, който в момента служи за изнудване на хората, е по този начин направен, то трябва да отпадне класификацията за автомобили в екологични норми. Тоест, ти или имаш изряден автомобил, с който ти слагаш параметри, той ги покрива и ти трябва този автомобил да е изряден, или ти слагаш, класифицираш автомобилите, колко изрядни са такива. Тоест, ако вие имате еконорма 1, 2, 3, 4, 5 и 6, примерно 6 вие за електрически, 1, 2, 3, 4, 5, вие имате критерии, които този автомобил трябва да покрие. Съответно, след като този автомобил не ги покрива, вие му давате, примерно, да, имате кола без катализатор, тя не може да покрие еконорма номер 3. Тя покрива еконорма номер 1.
Тя по талон е била еко норма номер 4, обаче след като ни такова, такова, такова и слиза додолу на едно. Като правиш едно, ако искаш, обвържи, как да кажа, еконормите с данъците. Не ги прави големи, направи ги малки да са разликите. Примерно, давам, ако на еконорма 0, така каквато ти е по клас, ти плащаш, да кажем, данък, да кажем, слагам го условно 100 лева, всяка следваща еконорма норма да ти увеличава данъка с 10%. Тоест, еконорма номер 3, от еконорма номер 3, ако ти е колата и ти си на единица, 2, т.е. вместо 100 ти ще платиш 120 лева данък, защото караш кола, която замърсява повече въздуха и по някакъв такъв начин ги обвържи тези неща. Т.е. да стимулираш човек да инвестира в колата си, за да може да подобри екологичното им състояние, а не да го рекетираш. Това е първо. Второ, защо след като мой автомобил излезе от годишен технически преглед с нулеви емисии, вредни емисии, тъй като е с нов катализатор, всичко е точно, така нататък, и емисиите наистина бяха нулеви, защо моят автомобил няма най-високата еконорма? Въпреки че този автомобил е стар, защо той няма най-високата еконорма? След като той е излезъл с нулеви емисии и след като моя автомобил, който е с нулеви емисии, до мен имаше автомобил 2017 година. Той, въпреки че той минаваше прегледа, този автомобил с 2017 година фърляше повече вредни емисии от моята кола. Защото той е със стария катализатор. Той от 2017 до сега 7 години не си е сменял катализатора, а с чисто нов катализатор избухнах. Съответно, моята кола е с по-малки вредни емисии, отколкото 2017 година автомобил. И 2017 година автомобил в момента е с по-висока еконорма, номер 4, отколкото моята, която е с еконорма номер 3. Защо? Защото така било по талон. Така било. Чакайте, ние или гледаме какво имаш в крайен продукт, или гледаш, или слагаш норми, за да може да видиш накрая този автомобил колко отстоява, за да му дигнеш данък. Тоест, този тип законодателство показва само едно единствено нещо. Безразборно грабене на българския народ и пълнене на бюджета. И то грабене от, наистина от най-бедните и най-засегнати хора в България. Защото, да кажем, баровците, умните хора, които имат финансови средства, те карат хибриди, те карат такива висши технологии. Но баровците, които пък нямат достатъчно в главата, те карат електрички. Но, да кажем, на тях много преференции. Защо го правят това нещо? Никой не знае. Никой не знае. Никой си няма на представа. Да, електрически автомобил за град е окей. Да, електрически автомобил има своите преимущества, но от друга страна, ти е на електрически автомобил, този дед го кара с вредните емисии. Ти къде ще му вземеш, после ще му складираш батерията на тази кола. Аз искам това да запитам нашите власти имащи. След 10 години тази батерия, когато нейният живот изтече, вие къде ще им вземете, къде ще ги складирате тези батерии? Вие ще направите специално депо, което ще инвестирате милиарди, за да може да складирате и от кой ще ги вземете тези милиарди? Таксите и данъците на тези, които карат електрически автомобили, вие сте ги спряли, да кажем, или са намалени. Ама този завод, да, трябва да го построите, за да обработи тези батерии след това. Те колко пари струват? Значи, ето тук е неравнопоставеността. И тези хора, които реално погледнато, спестявайки, замърсяват много повече, вие тях и ги облегчавате, отколкото хората, които стария тип технология, наистина ги си поддържат колите на високо, най-добро ниво. Да, моята кола не е от най-новите, моята кола не е от най-хубавите, но пак казвам, колата, която шофирам в градски условия, аз я поддържам по възможно най-коректният начин, така как трябва да се поддържа. И колата е в перфектно състояние, смея да твърда. А от другата страна, виждате, пак казвам, 2017 година срещу кола от по-стара кола, с различен клас екологичност, моята на изходни газове е с по-добра изходни газове. Да, и двете коли са във нормата, не казвам, че онази е извън нормата. Но онази, примерно, да кажем, ако нормата е 0,3, моята, примерно, бяха 0,0. Сега, това искам да кажа. Не е често така да бъде. Или правите хората с еднакви покриваш, не покриваш норма, и отиваш, не отиваш, или ги класифицираш,
класифицираш 1, 2, 3, 4, 5 и искаш различни данъчни ставки. Или пък нещо, различни винетки, различни данъци, различни такси, различни нещо друго правите. Тоест да има, стимул. И по-скоро не ти да правиш по-скъп да ти е данъка, а по-скоро от данъка ти да получаваш отстъпки. Тоест автомобила има примерно да кажем 100 лева данък, ако ти имаш най-високата еконорма 80 лева данък. И тогава Байганю ще седни и ще смети. Ако аз 10 години плащам с 20 лева по-малко данък, 200 лева ще спести от гърне. Има ли смисъл да инвестирам за гърне или няма смисъл да инвестирам за гърне? И като сметни, че трябва да инвестира за гърне след 10 години, защото горе-долу един катализатор е 10-15 години, ти си казваш, о, ми дай да си инвестирам в гърне, защото аз в края на тези 10 години ще съм с пол. Или пък ще кажеш, не, няма да инвестирам в гърне, ще си плащам такъв какъвто е данък. Да се намери баланс. Това е моето предложение към господа депутатите. Иначе просто излиза, че на нито един от тях не им пука за народа. А виждате, Русия, богата държава, много по-добре от нас, особено с горивата. И в един момент аз дори съм убеден, че те карат много по-естински горива от нас. Това няма как да го съмняваме. Нали, за цената на горивата няма да говорим, защото е несъпоставимо един от най-големите производители в света на горива да го сравняваме с нашата бедна държава. Но, друго става въпрос. Как се подхожда към автомобилите? Към автомобилистите с уважение, с нужната разбиране, че тези хора движат цял един бранш, резервни части и така нататък, а не грабителската, хамската и да бъдат изнудвани. Това не е редно, това не е редно. Преди години беше газовата бутилка, трябва да е задължително. Ами те коли, които са на LPI системите, как може ви да задължавате газовата бутилка да минавала преглед на 10 години и това и това? Ами колите, които са на LP, които са по-хубавата технология, които са в течнения газ, които са тези, които са автомобилите. Защо те трябва да са зависими от вашите правила? Не може ти да създаваш правила само с единствената малумна цел да изнудваш обикновения човек, който се опитва да прави нещо. Другото, което е, колата на газ е по-екологична от другата кола. Нещо да ми кажете. Вие вместо да стимулирате хората да си сменят колите с газови коли, вместо да стимулирате хората да карат газови коли в градовете, да стимулирате слагането на газови бутилки, вие отивате и ги унищожавате тези хора. И ви карат дизелите, които кашлят и пъшкат и фърнат едни огромни пъшци, карат едни разбити бензини. Изобщо трагедия. Не става така. В общи линии, това е което исках да кажа. Чухте и данъците какви са. Данъците са абсолютно несъпоставими. Пловдив данъците няма да говорим. Ако е 3000 кубика дизел, сами знаете каква ще е цената. Тук виждате за какво става въпрос в Русия. Символични суми и това е. Богатите държави са така. В общи линии, това беше моето лирическо отклонение. И сега, скъпи приятели, нека да преминем по картата на бойните действия, където руската армия успява да разцъфне с все повече и повече мощ. Другото, което много искам да ви помоля, картата е така каквато е, спрете да ми давате акъл, коя карта било, какво, що и така нататък. Не съм забранил на никой да гледа този канал, други канали, отивате и си гледате каквото си искате като канали. Това е първото. Второто, мисля, че това е най-близката до реалната карта. Аз мога, т.е. как да ви кажа, аз знам коя е най-реалната карта. Тя не ви я показвам, защото има там други, да кажем, авторски права. Сега, води се един много дълъг разговор там, за да почнат да се работи. Тези, които са част от Телеграм канала ми, чат пат се докосват до най-добрата карта. Но, преценил съм, че на този етап това е най-добрата карта за показване. Гледайте и слушайте какво говоря и така ще се ориентирате. И така, влизаме в картата на бойните действия и фиксираме днеска Илиевка. Скъпи приятели, голям проблем за Весело в тази част, както и предполагахме, руските формирования взеха цялата тази част, като вече дупенцето е в частта на руските формирования. Това, което можем да кажем, изключително тежка загуба са понесли Весело, които са в ето тази част,
близко до Укреп на района. Днеска буквално Укреп района е бил сметен в рамките на 30 минути. Тоест, представете си всичко това нещо да го отнесат за какъв артилерийски огън и удар е било насочено. Пак казвам, руската тактика е изключително безапелационна в момента. Тотална доминация. Абсолютно някакво да коментираме. Огнения вал предаше навсякъде всичко. Виждате, горските масиви вече започват да дават хлабина. Това, което можем да кажем е, че ето тези ключове укреп райони, които са до самите горски масиви, вече са под контрол на руската армия. В момента това, което можех да кажа, е, че ето тук по тази лесополоса се развива, чакайте да не рисувам, няма да я показвам, по тази лесополоса се развиват бойни действия и руснаците я овладяват, което означава едно единствено нещо, че най-вероятно ще последва някаква флангова атака в тези лесополоси. Със сигурност Весело съвсем скоро ще започнат да изпитват изключителни затруднения в предната част на този укреп район. То е ето така са високите лесополоси. Така че да със сигурност Весело в тази част на укреп района си ще изпитат изключително тежко затруднение. Между другото, аз очаквам в рамките, може би, на утрешния ден вече ще имаме прогрес и в този район. Атаката на руснаците по тази лесополоса и по тази лесополоса. Целта вече за всички е ясна, обхождане и атаки в фланговете с цел хващане в капани, определени укрепления на Весело. Между другото, аз съм сигурен, че и по тази лесополоса нещо се работи. Така че виждате от няколко направления, ще видим, ще го наблюдаваме. Но като цяло това е проблемната част от това парче на фронта. Иначе като цяло виждате всичко друго се случва така както трябва да е и така както сме го предвиждали. Това е вече руско и руснаците се настаниха трайно на удобния терен. Тези тук ще им е изключително тежка следващата седмица, ако не решат да си вземат чадъръчанците и да бягат. Иначе Дауне вече официално цялото село е под руски контрол. Сега няма го тук на картата. Малко преди да влеза, се съобщава, че и тази част от фронта е разбридана в полза на руските формирования. Ето тук има един укреп район, който е паднал. Сега, дали са предвижили руснаците по тази лесополоса, дали са го взели или така, но в общи линии това нещо се потвърждава, че се говори, че е под руски контрол. Ще изчакаме съответно. Нито тук на картата, нито при моите колеги, с които така сме в един информационен блок, не се вижда, няма ясно пояснение, поне към момента, в който правя предаването за притежаването. Но е факт, че тук руският натиск е изключително силен, натиск, който е очевидно, че украинците вече не могат да издържат. Виждате докъде се премести линията, само до вчера беше тук, вече я виждате в покрайнините. Работи се изключително сериозно в около гарата. Днеска има кадри от нея, аз забравих да ги публикувам, че днеска голяма разправия. Но като цяло захвата на училището вече си личи, официално е признато, че училището е захванато и че е образувана руска групировка. В общи линии ситуацията е такава, каквато е в полза на Русия и Весело тук изпитват изключително огромно затруднение. Виждате какъв огромен плат се отвори в рамките на само на няколко дни. Отиваме малко по-нагоре, Елинивка, информацията, която дойде вчера, помните ли какво говорихме за това тук и днеска го приключиха, руснаците го приключиха. Няма и минута след това дойде информация, че руските формирования вече стабилизират контрола ето тук и се работи върху тази част на фронтовата линия изключително усилено от страна на руснаците, което какво показва? Показва, че тази част е осигурена вече в полза на руснаците. Аз съм убеден, че много скоро ще видим падането и на горния укреп район. Нека само да вкараме по-централно картата. Ще видим падането и ето на този укреп район, който е на път да бъде изгубен. И с това може да се каже, че този плац ще бъде приключен. Виждате, не е лош терен. Ще си вземат руснаците пак като обем. Така че Берестик е на път. Берестик е на път. Това можем да кажем като цяло. Тук
горе. Това, което идва като информация, е, че руските формирования под Юривка и ето тук разширяват зоната си на контрол. Сега, по мои информации, зоната на контрол вече е така. Нямаме потвърждение, може би идва потвърждението всеки момент. Като цяло, руснаците успяха да опаткат тези два укреп района, да стабилизират фронтовата линия и по този начин да създадат сигурна зона с много добри укреп райони, които зона, която да им даде комфортно да продължи да натиска в посока запад към река Днепър, въпреки че е далеко Днепър от тук, но така да кажем. Юровка най-вероятно много скоро ще започне разтартирането на бойните действия. Може би тук в момента артилерията отработва тези укреп райони, ще искат да си вземат Зоря, ще искат да си вземат Лесополосите, да стигнат до удобен терен и после съм абсолютно убеден, че с няколко, с еднодневен, максимум до дневен удар ще лишат Весело и от тези полета и ще започне пренастройването на цялата фронтова линия. Като цяло виждаме в рамките на 15 дни огромни териториални придобивки, които се сравняваха на двумесечен труд още там януари-февруари, а в момента просто само за няколко дни виждате за какъв огромен терен. Роздоливка, скъпи приятели, днеска се съобщава, че руснаците са изтеглили фронтовата линия малко по-на север. Сега, къде точно се е разтеглили, нямам информация. Най-вероятно ще спрат до ето този водоизточник, който реално погледнато тази част е в високата удобната част за руснаците и оттам нататък тръгва в по-ниската част. Географският терен тук е много удобен за руските части в момента. Аз между другото мисля, днеска или утре ще направя едно фотокопие, т.е. една снимка на терена, за да можете в телеграм канала ми, за да видите географското значение, географски как изглежда картата. Понякога наистина ми идват някакви глупости на акъла и няма как да го направя. Защо да ни го направим? Нека да направим така, ще ви покажа колко интересен терена. Нека да го направя, само ще ми отнеме малко време и ще трябва да ви поговоря малко празни приказки в ефир, докато намеря правилната карта. Искам да ви покажа в момента тази снимка, която трябва да ви покажа. Държа да я покажа, само да я направим, за да сте наясно какво виждате. Секундачка, както казват руснаците, секундочко. Я да видим с какъв формат да я направим. Какъв формат е тя пък и тя. По някой път наистина интернет е интересно нещо. Ето го формата. Хоп. Добре, нека да бъде така снимката. Няма да го правя само за тези, които са фенове на телеграм канала ми, че вчера ме обвинихте, ти само за те от телеграм канала правиш това. Сега ще го напокажа за всички терена, за да се види ясно. Я да видим. О, колко красиво стана! Е, това е, който си го може, си го може. Те се казва. Хоп. И ето я картата. Как изглежда? Ето я картата на терена, скъпи приятели. Това малко напредване над Роздоливка. Виждате го в колко удобен терен. Сега, ако гледате внимателно картата, тук ще ви направи следното нещо впечатление. Само, чакайте, ще се опитам да направя отдолу картата, за да мога да наложа върху нея снимката. Това нещо, между другото, трябва да почна да го правя по-често това нещо, за да може и вие самите да си представите терените от... Ето така ще го направя, аз дори ще се скрия. Ами, ето как изглежда картата. Виждате колко рязко става от едната страна хълма, в дясно, там където е светло-синото. Това е хребета, къде е Роздоливка, вижда се къде е язовира долу над нея. Ясно се вижда географския терен, че в момента е удобен за руските формирования. С това смятам да приключа показването на тази част на картата. Ето това нещо, което исках да ви покажа.
Надявам се, малко по-ясно да го бяхме направили. Ето е реката и тук където е синьо, ниското, а тук където са белите. В общи линии това, което искам да ви покажа. Та, надявам се, вече малко по-ясно да става. Ще трябва да ползвам тази опция, като говоря за по-различните направления. Чат пак да ви показвам и такива карти. И така, отиваме нагоре. Турецк, Турецк, продължават неяснотиите. Кой какво държи, къде кой какво се бие. Едните нападат наляво, другите нападат надясно. Руснаците растат на север и на запад. А украинците в южната част някакви маневри правят. В общи линии оставаме неяснота. И ето, виждате, вече колегата е признал присъствието на руската армия много по-значимо в частта около тази част, около Курдюмовка. Сега, пак казвам, според някои от нашите източници, целият терен е под контрол на руснаците, но колегата решил е да работи малко по-традиционно, но като цяло вижда се вече натиска на руската страна и тук, така че ще го наблюдаваме и това нещо в последващите няколко дни, как ще изчезне този плац, който контролира весело от тази страна на реката. В общи линии, другата интересна новина е тук, Федоровка, руската армия тази сутрин се събуди, се събудихме с информация, че зе тази част от терена и в момента се опитват да изтласкат украинците от Федоровка. Тук като цяло в неизгодна позиция са руснаците да успеят да вземат този терен, тъй като са долу в ниското, но като цяло весело доминират ето на тези хълмове над театъра на бойното поле, така че тук руснаците са в малко неизгодна позиция, аз съм сигурен, че ще намерят начин. Най-малкото, което ще ги заглушат с артилерийски огън, ще ги заглушат. И след като ги заглушат тези позиции, просто ще преминат към следващата оперативна крачка, а именно влизане в самото село. Така че тук ще гледаме местене на фронтовата линия. Отиваме още малко нагоре, къде беше, трябваше да покажем. Ето го признанието, че руските части са се раздвижили и ако виждате вече площа, която стана тук около Надя, не знам дали си спомняте, това не беше по този начин. Ето я, вече пристигаме към Надя. Тоест, нараства площа и в Запорожко направление като цяло. Официално укреп района, който е в горския масив, е под контрол на руските формирования. Засвидетелствано с дронове. Виждате официално и тази част си я прибраха руснаците тук горе. Малко прогрес, много малък, но все пак прогрес. И още повече тази атака остава като неприключила атака, но виждате, руските части овладяха цялата край, как да кажа, крайречна лесополоса, целият крайлечен, крайречен лесомасив го овладяха руснаците и от тук нататък създават изключително голяма опасност за всички формирование на ВСУ в района. В общи линии можем да кажем, че е изключително поредният и изключително лош ден за ВСУ. В Курска област за сега няма кой знае какви значими премествания, но като цяло фронта е, т.е. кадрите, които идват от там, са в услуга на руските формирования. В общи линии това е, скъпи приятели, което можем да кажем от театъра на бойните действия. И с това приключваме самата карта. Сега набързо ще преминем по малките новинки, тъй като и от тях има нужда. Малка новинка номер едно, която е изключително важна като новинка, е ето тази новина. Шолц днеска се обади на Путин. Шолц се обади на Путин. За мен е изключително знакова новина. Все повече и повече съм на мнение, че Шолц за тежкото положение, в което беше вкарана Германия, тя и преди това, между другото, трябва да направим едно предаване за малко особените отношения на Германия с Съединените американски щати след Втората световна война. Те бая предаване станаха. Та, Шолц днеска проведе телефонен разговор с Путин. Сега Шолц бил казал, че била неделима част от това, неделима част от това, глупости на търкалета. В общи линии, според мен, Шолц много хитро започва да първо да се подготвя за предизборната си кампания.
Второ, Шолц е хубаво от Путин да чуе някои предложения, с които Шолц да подготви германската политика за встъпване след Тръмп, как трябва да се отнесат. Всички са наясно вече, аз го казвах в няколко предаване, че Европа е неспособна да успее да победи, т.е. да бъде в горещ конфликт да победи Русия. Неспособна е. Просто деиндустриализацията е огромна. 60, сега забележете, от началото на тази година 65 000 работници, които са свързани с аутомотив сектора в Германия, са били съкратени. Немците за миналата, за по-миналата година или 22-а година са продали, са имали продажба на автомобили за 5,6 милиона автомобили са продали. Тази година са продали 4,1 милиона автомобили. Тоест, виждате, 20% съкращение в аутомотив сектора. Това е изключително конкурентен сектор и 20% е огромно, огромно значение. И забележете, цялата европейска автомобилна индустрия страда в полза на китайската. Не страдат в полза на американската или някаква друга, а в полза на китайската индустрия. Което е много важно, като отметка го слагаме като отметчица тикче, че европейските автомобили в Европа намалят за сметка на китайците. Нещо, което преди време, именно благодарение на добрите отношения на Китай, на Европа с Русия, тази инвазия на автомобилостроенето беше спирана още при руснаците. Но руснаците, аз съм го казвал още 22-а година, че ще направят изключително голяма услуга на китайския автопром, защото руснаците, колкото и да не искаме да го признават западните политически плямпатори, Русия е европейска държава с европейски менталитет на хората. Да, различни европейци са, но са европейци. И това е много силен пазар, за да тестваш автомобила и да пробие след това в Европа. И японците, и корейските автомобили го направиха. Защо в момента да не го направят китайците по същия начин? Правиш една странна чунга-чанга, даваше на руснаците, руснаците тя тестват, показват и обясняват, докарваше до по-добър европейски стандарт. И след това тази кола става лесно продаваема в Европа. Това го направиха корейците с техните Kia, с техните Hyundai. Изключително добър пазар им бяха руснаците. Те успяха, докараха ги до едно голямо добро ниво. Създадоха ги като конкуренти на европейските марки за руския пазар. Победиха европейските марки на руския пазар и след това започнаха да продават, корейките започнаха да се продават страшно добре в Европа. Защо? Защото ти събираш един огромен ресурс, с който просто издухваш несъстоятелната европейска автомобилна индустрия. И това нещо се доказва. И го виждате и в България така. Все повече киички, хюндайчета виждате по нашите пътища и те са наистина много добро качество. В общи линии разговора на Путин с Шолц, само го фиксираме какво точно са говорили. Според мен всички ще дадат при червеното килимче в Москва, за да получат помилване от царя, така да се каже. Следващата малка новинка, която идва за нас, е дядо Жо, дядо Чудо. Дядо Чудо на изпроводяк започват да ги правят едни, но ние ще ги изцитираме. САЩ се готвят да увеличат ядрения си арсенал, това казва Wall Street Journal. Администрацията на Байден казва, че това е в защита срещу Русия, Китай и Северна Корея. В статията си казва, че САЩ виждат заплаха в напредването на силите от страната на Китай и Корея, както и прекратяването на диалога с Руската федерация относно договора за съкращение на стратегическите оръжия. Решението за разполагане на допълнително ядрено оръжие ще бъде установено по преценката на бъдещата администрация на Тръмп, която все още не е обявила плановете си за отбрана, пише авторът. След възстановяването на длъжността, Тръмп ще има няколко готови варианта за укрепване на трите аспекта на ядрената триада, отбелязва вестника. Сега, американците направиха скоро един тест на Trident 3, най-новата им ракета,
която в момента все още е в производство. Само, че програмата, която трябва да направят, е няколко трилиона, за да могат да превъоръжат всичките стари трайданти с нови трайданти и отново да превъоръжат своите сили. Истината е, че парите, които харчат за армията си, за отбранителен бюджет на година, са толкова много, че увеличават двойно, ако трябваше да се увеличават дълга. Тоест, те харчат с 1 трилион, той налива допълнително тежест в националния дълг. Знаете, националният дълг в момента на щатите расте бясно, не може да бъде спрян. Тръмп се заобикаля с екип, който много интересно е, че няма да бъде сменен шефа на Федералната резервна банка, ФРС. Знаете, те са частни банки, които формират държавната банка. Те няма да искат да си сменят. Ще продължат да печатат пари, да раздават заеми, които да разгонват инфлацията. И така, смисъл, Тръмп трябва да сложи министър, който да се застане и да се опълчи на американските банки. Ха! Как ще го направи? Не знам. Обаче те не фалират яко, банките си фалират на американците. Ще видим как ще стане цялата работа, път, че чак и триадите да си оправят. От тук нататък Америка я чакат много разходи, но живи и здрави ще го наблюдаваме. Падението на още една империя ще наблюдаваме след Съветския съюз. Пентагон съобщина за епидемия от самоубийства в американската армия. През 23-та година 523 души са се самоубили според официалния сайт на ведомството. През 22-та година този брой е 493, т.е. има една възходяща тенденция. Повече от 500 военнослужащи на година, това е цял батальон, отказвайки се от най-често младите войници и офицери се самоубиват. Пентагонът не говори за причините за самоубийствата в публикацията си. Най-вероятно, голяма част от тези самоубийства в кавички са част от хора, пращани в някакви мисии, които те не успяват някъде в бойните действия под различни държави. Но, като цяло, виждате смъртността в армията по един батальон годишно, като самоубийства ги водят. Следващата малка новина е, че инвеститорите в Украина залагат на мирното споразумение и предаване на територия на Русия при Тръмп. Това се казва в Financial Times. Цената на суверенните доларови облигации на Украина се увеличиха с 12% през месеца, което финансовите анализатори вече наричат най-невероятния залог на Тръмп, пише вестникът. Инвеститорите в облигации залагат, че Украина ще е готова да приеме мирното споразумение, което включва трайна отказ от територии, които са загубени в конфликта, се казва в статията. Според най-големите притежатели на украински дългове, задълженията на американските компания BlackRock, която купува украинска земя на безценица, това се казва. Тоест, виждате най-големият какво се случва в момента, само да го обясним. Отваря се тендър, където се казва, че тези облигации ще започнат да губят. И там има някакви кешове, мешове, в които ти залагаш в сегашно време, че еди кога си стете и колко си време, когато започнеш да губиш, ти реално ще почнеш да печелиш. В смисъл, това са машинации с една единствена цел, източване на мангизи. Най-вероятно, компания като BlackRock, виждайки, че не може да бъде победена Русия, е направила някакъв такъв тип кешовица в каширане, така да кажем, на американската борса. И сега ще вътрат още някоя друга банка, ще оберат още някоя друга институция, да могат да им платят несъстоялите се пари, които са инвестирали в Днепропетровска област и къде другите? Те, другите им бяха зелени като инвестиция, ама както и да е. В общи линии това, което мога да кажа набързо в днескашния ден. В общи линии, скъпи приятели, това беше от мене за днес. Сега ви пожелавам хубава, спокойна вечер. Надявам се да ви е харесало отново малкото предаване, моето малко скромно предаване. Хайде, абонирайте се, не го забравяйте, абонирайте се, защото още малко и ще станем колко? 14 000. Хайде, до нова година трябва да станем 15 000, скъпи приятели. Давайте, натискайте. За мен беше истинско удоволствие да съм ваш домакин. Сега ви пожелавам хубава, спокойна вечер. Чао, лека, чао.